Още от древността минералните извори на България са едно от най-големите й богатства. Балнеологията тук винаги е била на особена почет. Лечебната вода е навсякъде. През многовековната история на България, около термалните води са се строяли и развивали много селища, някои от които и до днес се славят като балнеологични центрове. През 1882 година в град Хисар е направен първият химичен анализ на минерална вода в България. Това е началото на организираното балнеолечение в страната. Сандански е един от балнеологичните курорти в България. Намира се на 166 км южно от София. Районът на града притежава най-здравословният климат в България. Сандански е и най-добрата естествена лечебница за бронхиална астма в Европа. Минералната вода е основен лечебен фактор. Съществуват над 20 извора. Водата е бистра, без мирис и вкус. Сандански е известен като балнеологичен курорт, профилиран за профилактика на дихателни заболявания. Инхалационно, минералната вода може да се ползва самостоятелно или в комбинация с медикаменти и билки при дихателни заболявания. Външно, минералната вода има чудодейно действие и се прилага при заболявания на опорно-двигателния апарат, периферната нервна система и гръбначния стълб, гинекологични и кожни заболявания и други. Питейно, при бъбречно-урологичните, стомашно-черевните и обменно-ендокринните заболявания. Минералната вода профилактично се използва при остеопороза, зъбен кариес и някои професионални заболявания. Високо квалифицирани медицински служители извършват начален, контролен и краен преглед, след което назначават индивидуални програми за лечение, възстановяване и профилактика на всеки гост на курорта. Разнообразието на водни и електропроцедури е голямо. Вани с билки, с хвойна, солени вани, алкални вани, подводен душов и четков масаж, терапия с инфрачервени лъчи, нискочастотна импулсна терапия, микровълни, ултразвук и много други. Специализирани лечебни програми, изградени на базата на чудодейното въздействие на уникалния климат и лечебните свойства на топлите минерални води. Внимание заслужават и специализираните лечебни програми. Такива са артроревматична програма, астма програма, програма таласотерапия, програма красиво тяло, антистресова програма, комбинирана програма, включваща таласотерапия и ароматерапия, програма за лечение и профилактика на остеопорозата, програма за отслабване. Всички тези възможности гарантират максимална ефективност на престоят ви в Сандански. Парафинолечението е терапия, която залага на нагряването. Използва се парафин, нагрят до 42 градуса, който се поставя върху найлон и се увива по профила на ставата. Работи се с парафин, защото е пластичен и изтива бавно. Затопленият парафин разширява кръвоносните съдове и отпуска мускулатурата. Ефектът не се появява веднага, а трябва да се изчака известно време.
Практикува се при проблеми с ставите, когато са хронични, а не в остра фаза. България разполага с множество по произход топли и студени минерални извори, разположени из цялата страна. Емблематични са курортните селища Горна баня, Банкя, Хисар, Сапарева баня, Вършец, Наречен и много други. София, столицата на България, е една от най-богатите столици в света по брой и разнообразие на минерални води. В града и неговите околности се намират над 40 термоминерални находища, а каптажът на Софийската минерална вода е на около 2000 години. Балнеологичните курорти и лечебници в България предлагат на посетителите разнообразни алтернативни терапии за лечение на множество заболявания. Третирането с минерална вода и лечебна кал са доказали по безспорен начин ефективността на този тип лечение. Електротерапията се прилага, когато пациента страда от ставни заболявания или плексити. Пресотерапията се прилага за подобряване на кръвообращението. Лимфният дренаж предизвиква отводняване и тонизиране. Спомага за обмяната на веществата и действа антицелулитно. Истински празник за тялото и духа са етерично маслените вани с розови листа. Ваната Клеопатра е с мляко за освежаване на кожата. Същинска атракция е римската вана. Тя е с вино и е антиоксидираща. Изобилието на минерални води, благоприятният климат, красивата природа правят Велинград лидер между балнеолечебните курорти в България. Велинград се намира на 133 км югоизточно от София. Близо 80-те минерални извора, планинският климат и екологично чистата среда определят уникалността на курорта, който е профилиран за заболявания на дихателните органи, опорно-двигателния апарат, функционални нервни заболявания, гинекологични заболявания, стерилитет, както и тези на централната и периферната нервна система. Масажът с вулканични камъни подобрява енергията по меридианите на човешкото тяло. Камъните се загряват до 60 градуса. Имат релаксиращо и антистрес действие. Докато стоят подредени по чакрите, започва точков масаж,
след което следва и масаж с самите вулканични камъни. Ширадара и Ширубиянга са две отделни процедури, извършващи се винаги заедно. Започва се с масаж на лице и шия. Заключителната част на масажа е с бадемово масло, което се сипва в специален съд, поставя се над главата и се пуска да тече тънка струя, която пада върху третото око и се стича към косата. Има за цел подобряване растежа на косата, подобряване на умствената и мисловна дейност. Изключително добре повлиява и на зрението. Топъл шоколад, сладко изкушение. Това е луксозна терапия за тяло. Запазена марка. Резултатът е хидратирана, добре подхранена и видимо изгладена, тонизирана и освежена кожа. Има и антицелулитен ефект. Древногръцкият масаж е пилинг масаж на цялото тяло с специални масажни соли, които се смесват с зехтин и масажно олио. Прави се ексфолиация на цялото тяло и се завършва с стъпален масаж на дланите по точките от зонотерапията. Пинта Сведа масаж е масаж с различни видове билки от остров Бали, който има за цел релаксиране на тялото, антитоксично действие, подобряване тонуса на кожата. Самите билки се смесват с хума и се поставят в специални турбички, като се напояват с различни благовонни масла. Изключително приятен масаж. Билките са три вида. За релаксиране, за тонизиране на тялото и с антитоксичен ефект. Думата СПА се наложи като едно модерно понятие в нашето ежедневие, но всъщност тя би трябвало да отразява начин на мислене и стил на живот. Стремеш към хармония между дух и тяло. Това може да бъде постигнато чрез разнообразни процедури, които се предлагат. Хидротерапия, витални басейни, различни типове сауни, програми за лице и тяло с спа козметика, различни техники на масаж и всичко това съчетано с хромоаромотерапия. Принципът и философията на СПА са красота, спокойствие, ведрина и хармония. Нежно и грижовно отношение към клиентите, съчетани с висок професионализъм,
от страна на персонала. Калолечение. Извършва се скал от Мъртво море, която е с 26 минерали и микроелементи. Основно лечебно действие има върху опорно-двигателния апарат и периферната нервна система. Изключително добре влияе на кожата на тялото, тъй като е обогатена с алоэ вера. Ароматерапията е масаж на тялото в няколко разновидности. Извършва се с благовонни масла, които са придобити от различни видове билки. Ароматерапията включва и антицелулитна програма, която е много по-различна от традиционната. Първо се прави дълбок масаж на зоните с целулит със специална ампула. След това краката се завиват в топли бинтове, напоени с етерични масла и найлоново фолио за 20 минути. Обществото на уелнес се увеличава с всяка година. Изворният живот е магнетична сила за все повече хора. Философията на уелнес е тялото и душата да се стимулират заедно чрез релаксиращи програми, термални бани, разкрасяващи и възстановяващи процедури. Идвайки в голямото уелнес семейство, вие попадате в мечтания свят на маслата и ароматите, на пречистващите водни вани, релаксиращите масажи и положителни енергийни въздействия и процедури, които правят най-доброто за вашето тяло и настроение. Комбинацията от релаксиращи процедури и физически занимания води до най-голямото запазване на енергията, което ще ви помогне да се освободите от стреса на деловия живот. Със своята съхранена планинска природа и слънчевия средноконтинентален климат, България е идеалното място за вашата ваканция.